Здравейте, казвам се Радослав Сапунджиев и съм акаунт менеджер на Торг за България. Изключително развълнувани сме да обявим, че ще представим нашите продукти в хотел Милениум в София на 20 март като част от изданието Модерен град на изложението Храни и напитки за туризма и холс индустрията. Входът е свободен и наистина ще се радваме да се видим там. Малко са индустриите, в които хигиената има такова пряко въздействие върху крайния резултат, като хотелиерството. Нашите продукти и опит могат да ви помогнат бързо да се погрижите за ежедневните си задачи. По този начин ще имате време за най-важното – да се погрижите за клиентите си. И така, какво чакате? Заповядайте на изложението и не забравяйте да ни посетите на щанд 63. Екипът на Торг ви очаква.